Тика към Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Здравейте! Здравейте! Къде е проблема, господин Василев? Защо се говори и ясно и конкретно за една неравнопоставеност, че едни общини получават повече средства, други жилищни сгради не са одобрени, точкова система, ще има преразглеждане, искане на преразглеждане на данните, които са подадени към вас. Откъде идва проблема? Според мен проблема идва основно от това, че има 4 пъти повече желаещи от средствата, с които ние разполагаме. Беше нормално да се появи недоволство във всички. Независимо дали сте в Димитровград, дали сте дори в Бургас, където имаме подадени 215 проекта, имаме одобрени 30. И Смолен се цитира също. Смолен също така. Съвсем нормално е при 4 пъти повече желаещи да имаме недоволство от това, че нямаме достатъчно одобрение, нямаме достатъчно ресурс. И все пак има критерии някакви, които, ако ги погледнат всички тези хора, които недоволстват, биха си казали, ако те са работещи, биха си казали, ми, добре, не покриваме критериите. Обаче, очевидно, не става въпрос за това според тях. Критериите, които ние използвахме, само искам да кажа нещо като введение. Тази процедура е със средства по плана за възстановяване и нейната основна цел е да постигнем максимална икономия на енергия. За да оценим каква е икономията на енергия, ние използваме сертификатите за енергийна ефективност, стъпваме на тяхна база, те са изготвени от лицензирани лица, те се лицензират по Закона за енергийната ефективност от Агенцията за устойчиво енергийно развитие. Така че ние си говорим за едни официални документи, на които ние стъпваме. За да махнем субективния фактор от нашата оценка, господин Димов правилно каза, че огромна част от оценката се базира точно на данните от сертификата. За да махнем каквато и да е субективност от нашата оценка, ние използвахме информационната система, където се подават данните за изчисляване на оценката. Ако в информационната система сте си въвели данните от сертификата, то системата показва какви са ви, системата автоматично изчислява какви са ви точките по отделните критерии. Господин Димов ги спомена в началото. Имаме процент на енергийна ефективност, какви са спестяванията. Имаме ефективност на инвестицията. Това беше най-важният критерий, който използваме. Колко лева на киловатт часа, колко лева струва спестяването на 1 киловатт час първична невъзобновяема енергия на годишна база. Този критерий е 35 от 150 точки. Имаме и други критерии, които са вече колко голяма е сградата и така нататък. Това, което виждам аз като недоволство и основното недоволство, което чухме от господин Димов е, че според него сертификатите и данните в сертификатите не отговарят на истината. Пак казвам, ние като комисия, ние като Министерство на регионалното развитие се стъпваме на един официален документ, който е сертификата за енергийна ефективност и на базата и на данните, които са в него, изчисляваме точките и коя сграда какви точки получава. Обаче очевидно и министър Цеков има някакви, допуска подобни опасения, защото сега тази сутрин в БНР, ще цитирам това, което виждам с очите си, в машинната оценка са включени всички данни, РЗП, броят на живеещите. Оценката се базира на постигната икономическа ефективност на инвестицията и ако спестяванията са по-ниски, то тогава ефективността на инвестицията е по-малка. Всички данни са въведени автоматично в системата и оценките се произвеждат машинно. Тук няма човешки фактор, казва министър Цеков. А ако има съмнения, то трябва да се отнесат до данните от енергийните сертификати. Какво значи това? Тоест проблем евентуално може да се търси в сертификатите. Точно. Кой прави тези сертификати, отново да кажем? Сертификатите откъде може да дойде манипулацията? Сертификатите се изготвят от енергийни аудитори. Тези лица са лицензирани. Те са частни лица, т.е. как се наемат? От кого се наемат? Те се наемат от гражданите. Всяка една етажна собственост се избрала енергиен аудитор, който да извърши енергийното обследване на сградата. Тези лица са сертифицирани, те са лицензирани, те са в списък. Не може всеки да ви направи обследване. Да, те са в списък логично. На АУЕР, а за да получат лиценз, те трябва да отговарят на определени изисквания. Съответно, при изготвянето на самото обследване, те следват методика, която е разписана в наредба и софтуер, който е предоставен от АУЕР. Ако има някакви манипулации, единственият компетентен орган, който е в състояние да установи дали има нещо неверно, това е Агенцията за устойчиво енергийно развитие.
Тоест, обобщено казано, проблема, казвате, не е при нас в Министерството, а ако има такъв проблем и ако тези опасения са факт, те вече идват от тези сертификати, които правят въпросните аудитори, които всяка една етажна собственост, те са частни обекти, юридически, да, вероятно. Да, те са етажна собственост. Всяка сграда си формира етажна собственост, след което си формира вече сдружение с нестопанска цел, което то е един от партньорите, заедно в партньорство с общината, кандидатства пред нас. Съгласен ли сте с това, изобщо не вие лично, защото това не е ваш личен проблем от личния ви живот, а по-скоро в екипа ви от страна на министъра, има ли нагласата за преразглеждане? Това, което чухме от кмета на Димитровград, че ще се поиска едно преразглеждане на всички тези данни, на цялата тази информация. Прощавайте, че не говоря на терминологичен език. Не, разбира се. А ако действително получим данни, че и получим сигнали от компетентни органи, че дадени сертификати не отговарят на изискванията, то ние ще отстраним тези проекти, които са представили такива сертификати. То това си е съвсем нормално, ако имаме подобни данни от компетентен орган. И за да стане още по-ясно, взимате решение, Министерството взима решение кои сгради да бъдат санирани през данните от тези сертификати. Да. Ето го проблема всъщност. Ето на мен вече ми се изясни. Ако там има манипулиране на данни или неточни данни, хайде така да го кажа, това означава, че наистина може да се стигне до несправедливост за едно или друго домакинство. Аз пак казвам, тези сертификати за една или друга етажна собственост. Да. Това не е едно домакинство. Да, повече. Тези сертификати са изготвени от лицензирани лица. Ние, дали, казвате, вие няма какво да направите, защото тут не ги правите вие тия данни. Да, те не са въведени от нас. Те са въведени от общината, изготвени са от лицензирани лица. А не може да се съмняваме в всички данни, които са изготвени от лицензирани лица. Но пък може да изискате някакво преразглеждане. Как се случва това преразглеждане? Ние сме изискали, ние изпратихме 1200 сертификата на Агенцията по устойчиво енергийно развитие още през месец август, за да прегледат данните, които са в тези сертификати. И това, което те прегледаха и ни върнаха като отговор, те не установиха някакви сериозни разминавания и сериозни пропуски в тези 1200 сертификата, които постигат клас А. А то на практика как се прави тази проверка? Толко на един лист е написано нещо за една сграда. Аз така си го представям, нали така? Обследвана една сграда и нещо е написано на един лист, на един файл в електронен вариант. Не трябва ли проверката да следва? Отивам с разпечатаните данни и правя обследване, което, разбира се, е много дълъг процес, но иначе не можем да кажем дали това, което е написано, всъщност не отговаря на истината, ако не проверим сградата. Значи, ако, както казах, има методика, по която се подготвя сертификата и съответно се проверява дали правилно е използвана тази методика, дали всички коефициенти, които се използват, са правилни. Но данните като коефициенти не можете да проверите? Данните като първични данни за изразходваната енергия, ние не можем да я проверим. Това се прави от енергийния аудитор, който ги попълва тези данни. Ако не се стигне отново до преразглеждане, за което ще настояват кметовете на общините в страната, решение, което очакваме, разбрахме от кмета на Димитровград, да се предприеме като инициатива и да се вземе от Националното сдружение, какво може да направи Министерството? Очевидно, парите, казвате, не стигат. 4 пъти повече са желаящите да си санират жилищата. Какво става? Как продължава всичко? Нека да обърна внимание, че все пак това не е единствената процедура за енергийна ефективност. Средствата за енергийна ефективност са бъдещето, което и целта за намаляване на енергийното потребление е една от основните цели на Европейската комисия. Предстоят допълнителни процедури за... Ами, до края, тази е на другата седмица, но ще удължим срока. Имаме процедура, която е така наречена етап 2, която предвижда още 300 милиона за сгради с енергийна ефективност. В допълнение има средства по програма за регионите, която също близо 200 милиона, които също ще бъдат предоставени ще за енергия. Ще се покрият ли, иначе казано, простите въпроса, не знам доколко обаче простичък е отговора, ще се покрият ли всички желаещи? Ще получат ли средства хората? Ще могат ли наистина безплатно да се санират жилищата? Толкова, колкото са поискали.
Не, толкова колкото са поискали, не може да се предоставят, поне в момента няма такъв източник на средства. Това, което само ще обърна внимание, че тези 3000 сгради, които са кандидатствали, са една малка част от всички жилищни сгради в България. Ама 3000 са кандидатствали. Да, да, но ако се, ако имаме средствата, които са необходими за обновяване на целия несграден фонд, да, ние си говорим за над 50 милиарда лева. А за тези 3000 сгради, които към момента са поискали да бъдат санирани, колко пари ни трябват? 4 милиарда. Ние колко имаме? 1 милиард и 100 плюс вече допълнителните... Тези 300 милиона, за които говорите. Тези 300 милиона плюс допълнителни близо 400 милиона, които са по програма Регион Инфрастеж плюс Фонда за справедлив преход. Плюс искам да обърна внимание, че от края на тази година би следвало да стартира и Националния декарбонизационен фонд, който е в Министерство на енергетиката, чиято негова основна задача ще бъде предоставяне на средства и финансиране на проекти за енергийна ефективност в сградите. Това звучи така, като нещо, ще... което обаче в бъдеще ще се случи и доста това време. Това е реформа, която е заложена в Националния план за възстановяване на устойчивост, така че ще се случи. Моля ви... Това е политика, която трябва да бъде следвана. Да, господин Василев, останете в студиото. Няма да ви вкарвам в пряк диалог, защото този диалог не е между конкретно две личности, а е между институции и гражданите. Но виждам, че кмета на Димитровград все още е на линия заедно с колегата ни Димитър Иванов. Искам да разбера какво си мисли като равносметка от чутото тук в студиото и всъщност последващите планове като постъпки и инициативи от страна на Националното сдружение на общините, чието заместник-председател е кметът на Димитровград. Ами истината е някъде по средата от това, което чух. Отново казвам, ние сме наясно, че някак да бъдат удовлетворени всички подадени заявления, но МРРБ е институцията, контролната институция, която може да направи необходимото, за да не остава впечатлението в хората за измама. И тук аз на срещата с министър Цеков, моето предложение ще бъде на случайен принцип 10% от подадените сгради да бъдат проверени. АОР спокойно може да провери, Министерството може да направи необходимото, за да види колко фирми са работили в тези общини. Отново казвам, 50 сгради в няколко общини получават максималния брой точки, което според мен е необяснимо. Вие възразихте по време на разговора, че тази процедура няма да бъде чак толкова дълга, колкото каза експерт от МРРБ. Тя би била много по-кратка тази проверка. Тази проверка няма да отнеме кой знае колко време. В крайна сметка, дори да се забави с месец и половина стартирането на дейностите по енергийната ефективност, това няма да е толкова фатално, но ще изчистим всички така неща, които витаят в съмнения, които витаят в пространството. 10% са около 100 сгради. Могат да се проверят и да се види дали наистина тези отговарят на случайен принцип, разбира се, а не всичките над 1000 сгради. Оставаме в очакване какво точно ще се случи. Да. Митко, благодарим ти. Благодарим ти. Господин Василев, завършваме с вас темата. 10% могат ли наистина толкова лесно и бързо да се проверят? 100 сгради... Какъв е проблем? 10% от всички 3000 подадени или 10% от тези, които са класирани? За 100 сгради говори кмета на Димитровград. Предполагам, че визира тези с най-максимален брой точки. Това следва да бъде извършено от Агенцията за устойчиво енергийно развитие. За мен, честно казано, няма. Аз ще приветствам една подобна проверка. Но колко по отношение на срока за нейното извършване, вече не мога да се наема. На финала сме на нашия разговор. Моля ви за още едно изречение, буквално изречение, тъй като времето ни приключи. Цитирах министър Цеков пред БНР, говорил тази сутрин. Етап 2 по санирането ще бъде удължен с минимум един месец, за да имат възможност сдруженията на собствениците да подадат новите заявления по втората процедура, където се предвижда 20% самоучастие. Защо се налага това удължаване? Откъде дойде това забавяне и какво е важно да знаят всъщност хората, които искат да кандидатстват? Забавянето дойде от
Процедурата стартира веднага след като приключихме набирането на проекти по тази процедура, но по-голяма част от гражданите изчакваха да видят дали са одобрени по етап 1, за да кандидатстват по етап 2. И това е основното забавяне. Поради тази причина преди 2 дена имахме подадени само 2 проекта за процедурата, която е с 20% самоучастие. Благодаря ви много, господин Василев, за този разговор. Очевидно ще предстоят още разговори между вас и общините, които в случая имат едно на ум и имат нещо предвид по отношение на методиката, която изяснихме, че всъщност топката сякаш не е във вас, а в самите аудитори, които се наемат от всяка една етажна собственост и след това тези данни идват при вас. Но може би е хубаво и Министерството да настоява за един вид преразглеждане на тези данни, да се провери и да се разсеят всички съмнения. Със сигурност. Благодаря ви. И аз благодаря. Добромир Василев, директор на дирекция жилищна политика към Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме след малко.